Това е джинс. Едно предаване, което разказва за добри хора, защото добри са нашите предци. Едно предаване за мириса на есен, дюли и прегръдки. Предаване за преспите, над които надничат детството, и за свещите, с които си мислим, че се отблагодаряваме на хората, чието черти сме забравили. Едно предаване за чуждите истории, които преразказваме тогава, когато се опитваме да си спомним времената, в които ни е нямало. Времената, където оставаме. Това е джинс. А днес сме с един мъж, който ходеше по Атласа с един автомобил и с една камера, за да ви разказва истории за далечни земи. Симеон Идакиев. Идакиев. Много хора ме питат откъде това е Идакиев. Каква е тая фамилия? И аз също си мислих, че от гръцкото влияние в България, но като млад журналист в радиото, отидох да взема едно интервю от академик Андрейчин. И с влизането викам: добър ден, аз съм Идакиев. Той ги: как? Идакиев, откъде идва вашата фамилия? Викам: предполагам от гръцкото влияние в България. Той вика: вие чели сте труда на академик Еди, кой си за фамилните имена? Разбира се, аз не го бях чел. Вика: лад след два дена да ми покажете материала, да не сте допуснали някакви грешки, и аз ще проверя откъде идва вашето име. И още като се видяхме от вратата, вика: знам откъде идва вашето име. Идва от старо българско Йордаки, което е контрахирало, свило се е на Идаки. И казва се, среща само в три села на бившата Радомирска околия. Особен е този край на географията българска и за ономастиката. Дядо ми се казваше Идаки, от него тръгва цялата фамилия. Хората му казваха: не Идаки, а Дачо. И въобще тук е много забавно друго. Ударението на имената пада върху последната сричка, като във френски език. Това са Кире, Стефе, Гоше. Аз, например, съм Моне. Така е в Мраката, историко-географска област с център Радомир, място, в което се срещат и човешки, и селищни странни имена. Историите за произхода на които са част от местния фолклор и повод за дълги разговори. Ако сте забелязали, когато идвахте насам, селата имат много... топонимията е много интересна. Вие сте минали през Жедна, може би през Бобораци. Съседното село е Кондофре. Така му казват местни хора, то е Кондофрей, и казват, че идва от Конт Дьофре. Че някакъв граф френски, участник в кръстоносния поход, що те са минавали от тук, е останал. Аз допускам, че се е залюбил с някоя хубава тук местна жена и е хартисал. Така е, твърди легендата. Дали е истина, един Господ знае. Но да се върнем към фамилната история на Моне Идакиев. От дядо Идаки тръгва тази фамилия, но тук в селото и в околните села всъщност този род е бил известен като Павлевите. Очевидно имал някой си Павле. И прадядо ми се казваше Симеон Павлов или Павлев, както му казаха тук. Павлеви от Касилак, които ще станат Идакиеви, пак от същото село. Касилак. Според мен, името идва от къса лъка, къса река. Има такава, която обаче в нея има вода, когато вали дъжд. Никога не е била по-пълноводна. Аз много си го харесвам. Това ми е корена. И от тук съм тръгнал не само аз, всички мои близки са родени на това място. И ако за областта Мраката има много исторически източници, то за село Касилак не е така. Изключение е само споменаването на селото под името Касила, което прави пътешественикът Ами Буе в началото на 19 век. На около 200 години е селото, едва ли е повече. Почти няма писмени паметници за него, което е до някъде тъжно, но аз си помня рода. Нали, всъщност за това сме се събрали. За това сме се събрали. Дори сме на мястото на старата къща на Идакиеви. Там,
откъдето започва и родът, а и спомените на Симеон. Всичко започва от патриарха на рода, това е дядо Симеон. Аз съм кръстен на него. Той живя 96 години. И той ръководеше всичко. Значи почнал е от нищо, събрал имот полека-лека и минаваше за богат човек с стотина, сто и няколко декара. Имаше малко труден характер. Той командваше всички и всичко, а рода не беше малък. Значи той имал един син, но моят дядо Идаки, от който всъщност тръгва и моята фамилия и на цялото семейство, имаше 9 деца с баба ми, от които 7 останаха живи. Един от тях е баща ми. Всичко е в една къща, на около маста сядаха 17 души. А къщата, в която се е събирала голямата фамилия, хич не е била голяма. Тук беше къщата ни. В съседство тя изглеждаше точно така, като тази. В старата къща имаше една одая, едно голямо помещение, в което лягахме всички. И се спеше на сламеници, отдолу бодеше, отгоре имаше кълчищени черги, които тежат като ламарина. Не знам дали сте пипали такава черга, да видите колко тежи. Това беше и една малка стаичка, която явно е била за младоженци, когато има, например. В онези години, първата половина на 20 век, България е една изключително земеделска страна и, разбира се, такъв бил и поминъкът на семейството. Затова семействата са били големи, защото са им трябвали работни ръце, работна ръка. Селско стопанство, нищо друго. Нищо друго, което искаше къртовски труд. Аз прекрасно си спомням годините, когато ме качваха още в тъмно на каруцата и отивах на някъде. Дали е било за жътва, дали е било за косене на трева и така нататък. След което пускаха животните, за които се грижихме ние децата, а възрастните работеха. Това ми е спомена от една безконечна работа, безконечна наистина. Всъщност те са били много бедни. От друга гледна точка, в контекста на някогашния живот в района, семейството било богато. Да имаш 100 декара в планински район, където земята е малко и не особено плодовита, било много като площ, но и много като работа. Земята обработвали сами, не им е оставало богатство, но са си имали всичко и са се прехранвали, без да зависят от никого. Но не било живот в охолство. В този двор имаше една голяма плевня и когато се вършееше горе, сламата се спускаше долу директно. Отдолу имаше яхари за животни, имаше доста животни в нашия род. Аз спомням коне, крави и волове, спомням си доста овце имаше. Имаше един казан за печене на ракия. Също това време, значи тук са пекли по 2 тона ракия на година. Но през зимата явно това са правили, пивали са в кръчмата и си разказвали истории. Вероятно, такива истории са си разказвали местните в онези времена. Баща ми го мобилизират като войник и той заминава в Гърция и се озовава в Кавала, където не е виждал море. И ми разказва следната история. Вика, идва една гъркиня с едно бебе и го хвана за ръката, вика, и го хвърли в морето. И ние викаме, бре, тая си го да види детето. А той вика като жабче отгоре. Те са гърци. Това е първото му докосване със света. Той беше потресен от това нещо. Както, разбира се, това е известно, но и те се опитвали там да се изперат на морето, пък то не става, защото не се пени. Но да се върнем към собственика и на кръчмата, и на всичко останало, най-старият човек от рода на Павлевите, Симеон, прадядото на нашия Симеон, вероятно също популярен като Моне. Личност колоритна. Това беше много интересна личност, защото той едновременно е пял в черквата, имал е кръчма, бил е даскал известно време. И от време на време, казвали са ми, не го знаех това, яхвал коня си и отивал някъде, казвал, че отива се моли в Рилския манастир. Къде се е молил, той си знае. И защото силните хора оставят спомени и следи след себе си, редно е в двора на църквата, в която е пял дядо Моне,
да разкажем още една история за него. Това е храма Свети Николай Чудотворец. Много важно място, както във всяко село. Прадядо ми имал двама крани приятели, с които си пивали заедно, ходили са на лов заедно и така нататък. Много са се обичали и решили, който първи умре, другите двама да му играят хоро на гроба. Това е история, която е абсолютно истинска. Прадядо ми Симеон, пак да му каже името си, отива пръв. И ония двамата, след като си отива свещеника, вече гроба е затрупан, играят хоро върху гроба и плачат. Това баща ми го е разказал. Не, диво, нецивилизовано и в същото време такова, такъв символ на приятелство и на чувство. Та история е страхотна, поне за мен, не знам за вас. Но преди да бъде изпратен с този последен танц, дядо Симеон се сблъсква с големите политически промени, които стигат и до затънтените радомирски села. Идва 9 септември, всъщност тук национализацията е по-късно, някъде 50-ти някоя година. И при него идват агитатори да го увещават, защото той така от по-първите хора, не богат човек, и той като влезе и другите ще влезат. И той рекал, абе, какво направихте вие с брат ти за оная къща там, разбрахте ли се? Он река, бе, как се разбереш с този идиот? Той река, бе, вие двама брата не мога да се разберете, цяло село ще го правите. Айде, махай се от тук, и го изгонил. Истории като тази съществуват в много български семейства и села в онези години. За разлика от експроприацията на градската собственост, тук травматизмът е много по-силен. Връзката с земята е почти като отношението майка-дете. И затова мнозина от хората, принудени да се откажат от земята си, си отиват с отворени очи. Тя му взима целият имот, той го преживял доста далеко. Но има тук една цялата една гора, която той още като дете е засаждал с баща си. Борова гора. И започват да секат част от дърветата. И той така ходил, пил много тия дни и викал, бе, нали взеха всичко, защо секат гората? Това не е успял да преживее. И някъде след 2-3 дни, както се е качил по столбите в старата къща, получил удар очевидно, паднал назад и край. Според мен той щеше да не доживее над 100 години, защото беше на 96. Но го умори това варварство, което се е възцарило тогава. Дядо Симеон си отива заедно с разпада на света, в който е свикнал да живее. Свят на други ценности, които в онези времена вече изглеждат излишни. Тези хора са възпитавани по този начин, пак се каже в патриархален морал. Колко важно е да бъдеш честен, колко важно е да оставиш добра следа, да те уважават хората. В това селце е имало стабилност, защото хората са били принудени да работят страшно много, за да изкарат на същия си. Земята е малко, не е плодородна, но те все пак са успявали да живеят добре. Имаше една хармония в семейството. Аз поне не помня да е имало някакви дрязги или нещо такова. Напротив, едно сплотено семейство, над което седеше този патриарх, дядо Симеон, който управляваше всичко с доста желязна ръка. А времената изведнъж станали вълчи. Баща ми го прибират, между другото, на 9 септември, защото той имал две малки магазинчета в Радомир, които са му ги взели, и той изпил няколко реки, тръгнал по площада и почнал да псува комунистите. И го прибират. Но майка ми се разтичала, имала някакъв познат от съседното село, от Кондофрей, който бил партизан, и той отива и го изважда. Защото ако не го е извадил, щял да отиде. Та, диви времена. Че тези диви времена ще хвърлят сянка и върху неговия живот, Симеон ще разбере доста по-късно. Аз разбрах това за себе си едва в казармата. И там моят ротен командир, един много приятен офицер, капитан, а вика, ти си толкова готин момче, защо имаш такава характеристика? Викам, каква характеристика има? И той ми я показа. Тя започваше с изречението, баща му е враг на народната власт.
Но в онези години на доносничество, отмъщения и възмездия, Симеон все още е дете, а за децата бабите са по-важни от всякакви вселенски катастрофи и дребни подлости. Затова ще разкажем за нея. Моята приказна баба, която е родила 9 деца, 7 са оцелели, и тази жена е готвила за всички тия хора, които са отивали да работят на полето, след което тя е грабвала тая храна и е носила на гръб до там, за да ги нахрани, след което се е връщала, като тези хора са имали и деца, разбира се, всичко това е било нейна грижа. Удивителна жена, и тя живя 96 години. Беше прекрасен човек, но бъркаше имената на хората, защото те бяха страшно много. За баба Елисавета, наричана нагалено Сета, семейната памет пази весела история. Тя утрепана от работа, както ви казах. Това са десетилетия тежък физически труд. И веднъж единия крак и я боли. И баща ми я води на лекар при доктор Соколов в Радомир. Той като е видял, каза: бабо, това е от годините. Тя рекла: па те чедо и тая нога, и тая на едни години, па само едната ме боли. Тази достойна жена била омъжена за Идаки, дядото на Симеон. Също човек с присъствие, макар и изстрадано. Той човек беше много болен, защото изкарал 3 войни. Всички войни, които е водила България, участвал в тях. И беше болен от всичко, според мене. Но живя 74 години, имаше прекрасно чувство за хумор. И понеже зад маската на всеки шегобиец се крие философ, той подкрепял внука и със съвети. В едно съседно село аз си бях харесал едно момиче и го изпращам веднъж. И вече влизайки в селото, тя вика: ще те бият. Те са събрали 10-15 момчета. Викам: що ще ме бият? Защото ме изпращаш. Добре, но аз бях много пъргав и се спасих с бягство. И като се прибрах тук, разбира се, ми беше малко неудобно и го разказвам на дядо ми. Беше ме малко срам. Все пак аз избягах, но те бяха 15 момчета. И той вика: виж какво, моето момче, беганието е присрамотно, обаче е сигурно. Добре си направил, ще избягам. Синът на Идаки, Кирил, бащата на Симеон, също ще избяга. От Касилак към Радомир, след скарване с дядо си Симеон. Баща ми напуска селото заради него, защото един ден вече женен с дете, брат ми е бил роден, и отишъл да му поиска пари, за да отидат на събор в някои от съседните села. Той му казал: нямам пари за тая работа. И баща ми много се засегнал, вече голям мъж на семейство, и отива при дядо ми и каза: тате, аз искам да напусна Касилак. Ще отида в Радомир. И он му казал: ми, добре, ама аз нямам какво ти дам. Ще ти дам една дамаджана ракия, това е което имам. И с една дамаджана ракия баща ми отива в Радомир, започва работа в кооперация напред. А в онези години Радомирската кооперация напред основно произвеждала буза и други сладки неща. Има една поговорка, която гласи, че най-добрите бузаджи сред балканците това са албанците, а най-добрите бузаджи сред българите това сме радомирците. А за производството на една доза буза са били необходими около 6 до 12 часа. Той е бил доста труден процес. А необходимият инвентар, който е бил за производството на бузата, това е така характерното текме, различните видове гюмове, луп, пармак, през който се е прецеждала бузата. И вече за разноса на бузата е бил необходим силях, това е бузаджийски колан. Не бил лесен занаятът на бузаджиите, макар вече да се е превърнал в символ и гордост за Радомир. Знаете ли как може да разберете кога един човек е от Радомир? Трябва да го накарате да изпъне двете си ръце. Едната трябва да е по-дълга от другата. Защо? Защото от тук са най-прочутите бузаджии. И понеже той носи гюма в лявата си ръка, тя става по-дълга от другата. И много популярно е, като отидеш някъде да те питат: откъде си? От Радомир. Я покажи ръцете. Няма лъжа. Радомирец. Макар и станал вече радомирец,
Кирил, бащата на Симеон, не е забравен от близките си, въпреки разпрата, с която си тръгва от Касилак. След няколко седмици, прадядо ми, т.е. неговия дядо, идва с коня си и отива в тая кооперация и казва, пита внука си, сега смога ли тук за твоя сметка да върва и да ям и да пия? И баща ми казва, дядо, където искаш. Вечерта той идва, връща се и казва, ще дойдеш в Касилак в неделя. И си тръгва. Като сега, може би е легенда, баща ми казва, в една кофа му изнасят вино, той пои коня и си тръгва. Но в неделя да дойдеш в Сълцето. И когато той отива в неделя, му казва, виж сега, ето толкова пари похарчих, ето ти ги. Исках да видя дали ти имат доверие от чаршията. Което е страшно важно. Значи това е един патриархален морал, който се страхувам, че вече не съществува. След време Кирил ще се замогне. Ще отвори две малки магазинчета за кинкалерия на Радомирския площад. Заедно с двамата си сина и съпругата си ще построят и къща. Тухлите правили край Струма, а камъните за основите Кирил сам извадил от Голо Бърдо. Семейството било сплотено, а огромна роля за това имала Адриана, майката на Симеон. Тя беше изключително добър човек, много благ човек. И тук за нея казаха нещо, което аз с удоволствие ще повторя. Казаха, много е блага. На рана да я вържеш, че оздравее. Адриана също е от село Касилак, но за нейният род не се знае нищо. Майка ми, която е кръгъл сирак, както и нейния брат, те не помниха родителите си на практика. Църквите все още са сред онези оазиси на паметта, които пазят спомени за времена и хора, които отдавна не помним. Старите църковни регистри много често са прибрани в някой долап, покрити са със слоеве прах, не са отваряни от десетилетия, но информацията в тях може да помогне на всеки, решил да търси корените си. Помните ли Касилашката църква Свети Николай Чудотворец, онази, в която някога е пял оня лют прадядо? В нея са се венчали и родителите на Симеон. Много важно нещо намерих. Регистъра за венчавки. И намерих и датата през 34-та година, когато те се венчали. Ето ги тука. Кирил и Даки, село Касилак. Както винаги се е казвало това село. Кой го измисли това г накрая Касилак? Че видел някой чиновник. И ето ги Кирил Идакиев, Адриана Идакиева, момък и мома. Баща ми и майка ми се венчали през 34-та година. Да. Той е бил на 23, тя на 20. Прекрасно. Много се радвам, че ги намерих. А самият Симеон пази друг скъпоценен спомен за майка си. На 12-тия си рожден ден майка ми попита какво искам да ми купят. Аз исках да купя Оливър Туист на Чарлз Дикенс. И те ми дадоха пари, аз си купих тая книга и тя ми я надписа. И след толкова истории за достойни хора, пъзълът, който ще ни даде отговор на въпроса защо ги помним, полека започва да се подрежда. В манастира Свети Свети Петър и Павел, който е между Търново и Лясковец, преди време съзрях надпис на една надгробна плоча, която ми направи много силно впечатление. Пишеше, произнеси името ми и ще ме върнеш към живот. Така че това, което правим сега тук и това, което прави Джинс, е много хубаво. Ние възкресяваме спомена за неща, които са били, които са много важни за нас, за нашата нация и разбира се за моя род. Така върви историята на рода на Симеон и Дакиев, на рода Павлеви от село Касилак. Човек,
обиколил света, събирал, разпилявал и разказвал истории, но завърнал се там, откъдето някога е тръгнал. С един автомобил, с една камера и с един касилак в сърцето. Ще ви кажа нещо важно. Всъщност най-важното за мен. Аз не мога да живея в чужбина. Бил съм в 120 държави, но ще ме питате защо. Защото всичко ми е тук. Всичко важно, всичко на което аз държа е тук. Тук са ми корените. Но ако говорим за джинс, тук е джинса ми. И аз много се гордея с него. Това са хора, които нямат кой знае какво образование. Но бяха природно интелигентни, бяха едни достойни хора. Снимах много българи по света. И се оказа, че всички те, 99% боледуват от носталгия. И това е разбираемо. Вероятно, има значение точно това, което снимахме тия два дни. Тая връзка, която ме доведе до тези дни, до това, че съм жив и до този момент, до това, което съм аз, което вероятно те са заложили в мене още в началото, когато са ме възпитавали, когато са ми обяснявали как да се държа. Не мога да го обясня, а не виждам и смисъл да го обяснявам. По-важното е, че то съществува. То е вътре в мен. Това е джинс.